В студиото и пред вас, уважаеми зрители, е господин Явор Куюмджиев, енергиен експерт. Добър ден, добре дошли. Здравейте, добре заварили. Връщам ви към вчерашния ден, важния избор за България. Веднъж на 4 години избор на кметове. Да, и този срок не може да се променя. Няма предсрочни кметски избори, освен ако не дай си Боже някой кмет напусне мястото си предварително. Но краткият ми коментар, уникална победа на Ваня. В смисъл резултат, който много малко хора очакваха, но аз бях сигурен, защото тя е изключително интелигентна, можеща, умна, съобразителна и желая и много успех в неделя. Дано да се справи. Да, явно това, което обясняваха много дълго време, че нищо не зависи от нас, може да се окаже, че зависи от нас. Ако се... В някакъв смисъл, да. Разбира се. То винаги е зависело. Въпросът е, че пак, може би, избирателната активност не беше достатъчно голяма. И все пак трябва да имаме предвид, че в избирателните списъци все още има над 6 милиона избиратели. А знаем, че България в момента живеят под 6 милиона души. Така че тези списъци имат категорично нужда от прочистване и актуализация. Да не говорим колко починали гласуват България. Това също го, вероятно го има. Сигурно. Не можем да знаем. Аз съм правил много пъти местни избори през годините. За щастие вече не трябва да го правя. И на такива неща съм се нагледал, че тази драма с машините е направо от една страна... Вие търсите ли ваше лично обяснение? Какво се състои цялата история? Защо беше този голям шум? За да има такова притеснение, значи има нещо. Моето простичко обяснение е, че те казваха, видите ли, машината била само принтер. Всеки като изгласува с машина, тя му изпечатва и вижда, да, че отчела правилно гласа му. Но да си представим чисто хипотетичната ситуация, че в една машина гласуват 100 избирателя, 60 за една партия, 40 за друга партия. Всеки, когато принтера му печата бележката, той вижда, че му отчела правилно гласа. Обаче, накрая на деня, кой може да гарантира, ако софтуера е пипан, дали ще бъде 60 на 40 за едната партия или 40 на 60 за... Никой. Никой не може да гарантира, защото да, твоето лище е вярно, а на крайния резултат същия ли е, събран ли от тези лищата или обърнат. Много е странно. Не казвам, че може да се направи, въпреки че смятам, че може би имало някакви такива идеи. Не мога да го твърда. Не знам. Нямам информация. Възможно ли е на балотажа Ваня да... Така, Ваня Григорова да... Да, си извинявам, че така казвам, а ние сме приятели от 20 години, така че си го позволих, извинявам се. Да, така да се доближи или пък да постигне някакъв успех? Искрено се надявам. В крайна сметка разликата между нея и господин Терзиев е малко повече от 40 000 гласа, което би могло да бъде наваксано. Пак е въпрос на не повече активност. Са, да, повече са. Преди малко излезе... Аз съм гледал някакви по-стари данни, вероятно, да, преди няколко часа. Мисля, 10% са. Това си го спомня. Около 10%. 140 000 е имал до този момент, мисля. Цитирам по памет Терзиев. Ами, ако разликата е 10%, значи не чак толкова далеч. Да. Госпожа Григорова. При една добра мобилизация, при подкрепа на здравомислещите софиянци, би могло и чудото да се случи. Еми, трябва да изчакаме, за да видим. Ето да, ето ги данните. 115 000 гласа за Васил Терзиев, Ваня Григорова, 77 964. Значи по-малко 40 000, казвал съм го правилно. Това е постижимо на фона на 1 милион и 100 000 избиратели в София. Въпросът е пак колко хора ще излязат и кого ще подкрепят. Аз си позволявам да призова да гласуват за Ваня Григорова. Новия смел, умен кмет на София. Добре, БСП ще я подкрепили? Не мога да кажа. Нямам идея. Не знам. Защото гласуваха с две различни бюлетини. БСП 1, Ваня Григорова мисля 86 ли?
Нещо. То беше местна коалиция, в да. Която влизаше градската организация на БСП, да, да. А националната организация на БСП имаше съвсем други идеи. Наистина не искам да спекулирам. Може ако... да се обидим сега. Да, ако госпожа Нинова не напрегне всичките си сили в момента да помогне на Ваня, значи това ще бъде края. Добре, обаче отиваме към друга тема, която ни вълнуваше тази седмица, но изборите, особено тези петъчни истории, замъглиха и почти не говорим за това. Таксата за транзит на руския газ. Днеска излезе една интересна информация, че Европейската комисия... Вота и ветото на президента, да. Да, те са различни неща. Едното да. Е ветото на президента... За енергетиката. Той имаше две вета. Едното вето беше за енергетиката, второто вето беше за въпросната такса. Да. Днес, ако говорим само за таксата, само по себе си това е много странно решение, което според мен е на ръба на закона, ако не е на противозаконно. Защо? Защото налагането на акцизи, данъци, такси от дадено правителство може да има последствия и да важи в територията на дадената държава. Да. Няма как България да налага данъци и такси на юридически лица, които не са регистрирани в България. Той затова в закона е записано така, понеже те са го осъзнали, като са го писали, че ако Българ, ако той се извинявам се, ако Газпром не си плаща въпросната такса, задължено лице е Булгартрансгаз, който има договорни отношения с Газпром. Тоест Булгартрансгаз трябва да влезе в ролята на бирник, да събира таксата от Газпром, а Газпром ако откаже да я плати. Тоест, защото няма абсолютно никакви правни юридически инструменти, Булгартрансгаз да го принуди да я плаща. Тогава Булгартрансгаз като задължено лице трябва да плаща въпросната такса, което може да фалира Булгартрансгаз в много кратък период от време. От друга страна, по тази такса има още един интересен въпрос, е как се установява, че газа е руски. Да. На молекулите не пише Made in Russia. В крайна сметка и към момента огромна част от газа в България на целия Балкански полуостров е руски. Само, че влиза с договори гръцки, турски, швейцарски, азербайджански. Всякакъв. Това са основните видове договори. И сега този, договор, този газ, който влиза с гръцки договор, гръцки или руски? Този, който влиза с швейцарски договор, какъв е? В съобщението ще... на правителството за транзита на руски газ, така 20 лева за мегаватт час. Как се дефинира кой газ е руски? Е, това вие ще кажете. Е, няма, няма начин. Аз задавам интуитивен въпрос. Няма начин. Да. Гръцкият договор е... Е, тогава как облагаме нещо, което не знаем какво е? И, точно това е основният въпрос. Как го облагаме? Ми Газпром повече няма да достави една молекула на българската граница, ще го доставят гръцки фирми. Да. Този газ гръцки или, или руски? По тази логика, която те твърдат, е гръцки. Но, т.е. има огромна опасност две неща да се случат. Едното е, ако започнат все пак да събират тази такса, тя няма да бъде за газа, който се консумира в България, защото пак казвам, България се консумира руски газ, но с гръцки, турски и всякакви други договори. Ще наложат, ако започнат да събират някакви пари, ще трябва да събира Булгартрансгаз, но те ще се вземат от сърби и унгарци. И македонци, което води от третия проблем, че на практика на потребителите в тези държави се увеличава цената заради самодоволното, самодоволната глупост на тези хора, което ще доведе вероятно и до международни дела, а в крайна сметка и дразнението на Унгария, която е член на Европейския съюз, може да ни навреди. Нали? Те искат да влизаме в Шенген, да приемем еврозоната, а Унгария като каже не. Да, ама има и нещо друго, че ще спечелим 3 милиарда. Ще ги спечелим, ако има кой да ги даде. И ако има кой да ги събере. Пак казвам, как ги сметнаха, как ще ги събират. Няма начин. На всичкото отгоре, Европейската комисия започна проверка по темата и резултатите от нея ще бъдат интересни, според мен. Ами да, Европейската комисия е казала, че таксите, наложени от България за транзит на газ през територията ни, ще си ги харчим и ще си ги разпределяме ние, както намерим за добре. А ко ги съберем? Има ли такава вероятност? Да. Пак, нали през цялото време това говоря? Да. Няма как да се дефинира какъв е газа, който влиза в България. Няма как да се
събере такса от юридическо лице, което не е регистрирано на територията на България. Булгартрансгаз трябва да събира тези такси, като не ги събере. Как? Той няма инструмент, с който да накара Газпром да плати. Няма такъв инструмент. Няма го записано в договорите. Нашия финансов министър е много уверен, че ще ги събират по някакъв начин. Ами има една много стара поговорка. Ще поживеем, ще видим. Така е. Добре. Сега да се върнем и към една от другите теми. Става въпрос за вече взетото, според господин Денков, решение за изграждане на седми блок на АЕЦ Белене. И евентуално осми. АЕЦ Козлодуй, извинявайте. Да, и евентуално осми. Да. По този повод аз си мисля много неща. Първото, което е за мен изключително важно, е, че сроковете, които са си поставили, 23-та година сме сега, през 33-та седми блок да бъде включен в мрежа, т.е. построен включен, да, са прекалено оптимистични, или да го кажа друго яче, няма как да стане. Защото към момента няма още регистрирана и лицензирана площадка за изграждането на блокове в Козлодуй с технология различна от руската. Добре, след като имаме АЕЦ Белене, защо трябва да... И там също са лицензирани с руска технология. Вижте, когато лицензирате площадка за атомна централа, вие казвате каква атомна централа смятате да строите там. А ние за това ще правим нови лицензии. За това трябва да се лицензират нови площадки, които да са предвидили върху тях да се строят американска технология. Процесът обикновено от взимането на решение за изграждане на атомна централа, да не казвам, че те още не са спазили законовата рамка по закона за безопасно използване на атомната енергия. Първата стъпка за стартиране на процеса е така нареченото решение на Министерски съвет по принцип, че България ще изгражда еди какво си, такова още не се е случило. След това следва решение по същество, технология, избор на площадка, лицензиране на площадка, събиране на всякакви документи и разрешителни, като най-ключовото е разрешението от агенция към Европейската комисия, която се нарича Евроатом, в която всички страни членки имат по един глас. Там разрешението, така, да, за да се строи нова атомна централа, трябва да се вземе с пълен консенсус, т.е. всички да гласуват за. Изключително ми е интересно как ще вземат разрешение от Австрия, Германия, които първата е забранила в Конституцията си използването на атомната енергетика, втората се отказа с закони, а април месец затвори последните си атомни централи. Нямам идея. Много ми е любопитно. Само този процес може да отнеме години. Но без всички тези разрешителни не може да се започне строителството. Другото по този повод е, направих си труда през последните... Едни пари ще бъдат усвоени на първо време, и то 500 милиона. Какво са 500 милиона за една богата държава като нещо? Да ги разхвърляме за самолети на чертежи, за танкове, т.е. БТР на чертежи, за магистрали, които никога не се строят. Голяма работа. Шегувам се, разбира се. Не е правилно това, но искам да се върна към темата за сроковете, защото направих си труда през последните 35 години Westinghouse са построили само два блока, изцяло самички, в Щатите. 4 блока, които са построени в Китай, но с масивната помощ на китайците. Те се водят AP-1000, но на практика са китайски, защото закъсненията и преразходите са толкова огромни в Китай, че китайците се намесват и си го довършват сами без тях на практика. Но последният блок, който влезе в употреба юни месец тази година, беше строен 10 години. На практика единствения съвременен блок, единствения AP-1000 в света е в Америка, вкаран в експлоатация юни месец, след 10 години строеш. 10 години само строителството. Те втория ще бъде в България. Не, втория пак ще бъде там, но той закъснява. Когато се започне 2013 година, този втория не е ясно кога ще влезе в експлоатация, но тук идва и следващия интересен момент, че по достъпни данни, то публични, стойността на тези два блока в Джорджа, в Щатите, към момента е 35 милиарда долара. 35 милиарда долара. Само за сравнение, 2013 година, когато под правилните... Много правилно се поиска от
руснаците обвързваща оферта, която да включва ескалацията на цената, разбирате инфлацията, т.е. крайна цена за строителството на два блока в Белене, тогава ни беше дадена оферта от 6,4 милиарда евро. Значи, в онзи момент, 2013 година, и срещу мене са изказвали хора, които още функционират тук-таме, и твърдяха, че 6 милиарда е непоносима цена за България. Тази централа никога няма да се изплати, защото цената на тока никога няма да стане 100 лева, за да може тя да си върне парите за инвестициите. И колко стана? В момента е 250. Няма и 10 години по-късно. Да. Миналата година беше и стигна и до 800 лева. Значи това 6 милиарда и при цена, която няма да скочи до 100, над 100 лева, това беше захвърлено на буклука. Това е изключително лошо, отвратително. Но 35 милиарда са окей. Аз не я разбирам тази математика. Не, аз. Не я разбирам. Казват, цената на електричеството от тази централа ще бъде 75 долара. Ми 75 долара, 150 лева. Няма сравнение между двете неща. От друга страна, разбирам, че геополитиката е такава, каквато е. Русия е агресор, не можем да работим повече с нея. Да. Но в... Точно в тази ситуация има известен елемент на изключителност. Защото това ядрено оборудване за двата блока в Белене, то си е наше. То не е руско. Да. И абсолютно невярно твърдението, че не може да бъде завършена АЕЦ Белене без участието на руснаците. Може. Има начини, има и европейски компании, които биха се наели да го направят. Като добавим, че ние вече сме инвестирали над 3,5 милиарда лева, срещу 5-6 милиарда евро, да кажем, ние ще си довършим. И за много по-кратки срокове, отколкото Козлодуй. С което аз не искам да кажа, че не трябва да построим Козлодуй 7 и 8. Напротив, адмирирам това, че България взима решение да се върне на пътя на ядрените държави. Защото ние сме шестата държава в света, която има атомна централа. В момента са 35-6. Като Бангладеш ще има атомна централа скоро. Аз като ви Обединените слушам, арабски емирства, това Египет. Не е ли политическо решение, а не решение на експерти? Категорично е политическо решение. Експертното решение, според мен, би трябвало да бъде. Сториме си АЕЦ Белене още от сега. Може да го почнем от утре, да. Образно казвам от утре. Защото тази централа е толкова напред в развитието си, че може наистина да бъде построена за 6-7 години. Колко блока обаче са необходими 4. На България? И ви обяснявам веднага защо. С цифрички. Тецовете в България, които работят на въглища, имат около 4200 мегавата инсталирана мощност. Когато тези 4200 мегавата инсталирана мощност отпаднат, а те ще отпаднат до 2038 година, каквото и да правим, да. По-късно това няма да работят. Тогава ние ще останем с два атомни блока, козлодуйските, ако нищо не сме построили междувременно, и ще липсват 4000 мегавата. Извадихте с телефона, извадих с телефона, за да ви покажа колеги, какъв може е ли? Днешния товар, за да разберете за какво нагледно да се опитам да обясня за какво говоря. Само секунда, извинявам се, че нещо тук се обърка, но ето го, да. Ето това искам да ви покажа. Секунда само, извинявам се наистина. Да. Ето го. Това е, това е моментното натоварване на системата в България. Сега ще го покажат колегите, да. 50% от енергията... Това в синото, което е, да. Да. Са тецовете. В момента, да. Ако ги няма тецовете, нямаме ток. Това е в момента ситуация. Половината се прави в тецовете. Това в този момент. В сегашния момент. Сегашния. Като моментното... 42%, айде да кажем, не са 50, 42, като в момента потреблението е 4320 мегавата. Все пак е по-топличко. Сравнително топличко, но ето ви още една графика ще ви покажа. Това са реални данни от електроенергийния системен оператор. Ето го,
потреблението на българска, на България във всеки отделен там, ден. Колеги, може ли на този монитор да го пуснете, за да го обясня? Ето, да. По часове се виждат. Най-ниско е потреблението през нощта около 2-3, около 2800 мегавата, но пиковете вечерно време достигат до 5000 мегавата. Да. И сега, нямаме ги тецовете, имаме само два блока в Козлодуй, които са общо 2000 мегавата. Имаме безкрайно много слънце, вода, вятър и такива работи. Ама от 2000 до 5000 вечерно време... Ако нямаме нощно време, какво правим? То няма слънце. Ако не духа вятър и няма вода, еми пляскаме сърце и се прегръщаме. Не, аз чакам, нали, акумулатори да купуваме някакви. О, това ще стане, ама са 10, 15, 20 години, вероятно. За сега не можем. Ако сега нямаше тецове, нямаше да има ток момент. Толкова е простичко. И затова казвам, че ни трябват 4000 мегавата допълнителни мощности, които няма какви други да бъдат, освен атомни, за да заместят тези 4000 мегавата, които ще отпаднат от тецовете. А те ще отпаднат. Това е неминуемо. Да. Затова 4 атомни блока. Добре, но какво правим примерно след 5-6 години, ако спрем тецовете? Еми, няма имаме да имаме един ток. Блок само. Ми няма да имаме ток. Няма, то няма откъде да купуваме. В целия регион има много тежък недостиг на електроенергия. И в днешния ден, във всеки един момент, България е основния стожер на имането на електроенергия в целия регион. На българската електроенергетика се държат Македония, Северна Гърция, Албания, Косово, Черна гора, Сърбия, чак и Италия. Добре, а като има ли... отпадна това, разбирате ли, то няма. А има ли вероятност някои от държавите, които са около нас... Турция прави атомни централи, да. Да. Дали ще получим одобрение от тях за строеж? А, това не е толкова фатално. От Румъния ще получим, защото по закона за... Т.е. по международните закони за строителство на атомни централи, нали, трябва да се изисква... съгласието на съседната страна, която би била застрашена в случай на авария. А примерно другите, Австрия, Германия... От тях трябва да искаме в рамките на Евроатом. Аз това го обясних в началото. А каква е гаранцията? Никаква. А разликата между Козлодуй и Белене е, че Белене това съгласие го има. Е тогава не граничи ли тази заявка с популизъм, която направихме? В някакъв смисъл, да. Просто едни 500 милиона поредните ще бъдат изхарчени с съмнителен крайен резултат. Не се разлика с тия милиарди, за които вие ми говорите. Ама какво аз говоря, то си е така. Ние последните няколко години сме изхарчили 10 милиарда, без да има никакъв ефект от тях. И не знам, новите мощности, дали ще ни доставят достатъчно количество електроенергия. Да. Електроавтомобилите се увеличават, хората си купуват се повече климатици. Ако нямаме заместващи тецовете мощности, казвам го за трети път, нови 4 блока, просто аз не виждам откъде ще вземем електроенергия достатъчно. И добре, какво очаквате в неделя? Аз какво да очаквам? Очакваме балотаж. Всички ще ходим да гласуваме, аз със сигурност. И се надявам да... Ваня Григорова да спечели. Искрено се надявам. Добре, благодаря ви за днешното гостуване. Много ви благодаря. И аз ви благодаря. Да, бяхте полезен на нашите зрители, надявам защото се. Казахте неща, които не сме споделили тук в това студио. Благодаря ви, господин Куюмджиев. И аз ви благодаря.